Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес с Ивака сме пред Александър Невски, за да тестваме тези два телефона, Huawei P50 Pro и iPhone 13 Pro, като ще говорим само единствено за камерите днес, ще поговорим за различните видове камери, които двата телефона имат, какви са разликите между тях и общо взето вие ще прецените, отдолу в коментарите ще напишете кой телефон повече ви харесва в дадена ситуация, защото аз не мисля, че един от двата телефона реално ще бъде по-добър в във всичко. Mm-hmm. Със сигурност ще има така доста размахвания с юмруци между Huawei и iPhone-а. Да поговорим всъщност първо преди да започнем да снимаме какви са спецификациите на Huawei P50 Pro, който между другото съвсем наскоро излезна в Европа, още лятото китайците го пуснаха август месец като цяло и чак сега дойде на нашия пазар. Като цяло имаме 50 мегапикселова главна камера, имаме 64 мегапикселова зум камера, телефото, имаме 13 мегапикселова ултра широка, 40 мегапикселова черно-бяла камера и 13 мегапикселова селфи камера. iPhone 13 Pro-то? Ами, това е iPhone 13 Pro, той има 3 12 мегапикселови камери отзад, една 12 мегапикселова камера отпред и снима много яко. И това е. Като цяло iPhone-а не е телефон, който винаги се е хвалил с мегапикселите, също никога не се е хвалил с мегапикселите и сега наистина ще видим дали има значение колко мегапиксела сме сложили в камерата или това нещо просто от живелица, която от едно време марките са опитали да ни втълпят в главите. Първото нещо, което ще тестваме е главната камера на Huawei и абсолютно използваме стоковото приложение, използваме стокови настройки, просто както камерата прецени и ще тракнем някои снимки, да? Добре, ще направим една с ултра широката камера, като така ще видим много повече неща в кадър, и една с зум камерата, и между другото Huawei може до 3,5 зум да направи, но също така има и 10 дигитален, който също ще го използваме, за да видим дали има разлика, когато сте снимали с 3,5 зум и сте зумнали, и когато сте снимали с 10 зум от телефона, дали ще има някаква загуба на качеството. Сега ще тестваме iPhone 13 Pro. Като цяло iPhone-ите не са си сменяли, не са апгрейдвали на повече от 12 мегапиксела от може би iPhone 6, ако не се лъжа, и се говори, че 14-ката ще я апгрейднат, но както всички виждаме 12 мегапиксела никога не са му били малко на iPhone-а и сега ще видим как се правят срещу Huawei. 13 Pro, откакто излезна, го водят, че е телефона с най-добрата макро камера. Тук си намерихме едно червено цветенце, нека го видим как се представя. Е така, понеже това е моя личен телефон и откакто го използвам, забелязвам, че наистина макрото е брутално, може да се приближиш адски много до обекта, който снимаш. Толкова много, че даже повечето пъти му спираш светлината към него. Днес сме излезнали да снимаме в едно доста гадно време, доста един снежен мартенски пролетен ден. И в хубаво време всеки може да снима, но нека видим и в лошо как се представят. Huawei няма собствена макрокамера, точно както и iPhone-а. Обаче, за наше щастие, когато се доближи много с ултра широката, можем да снимаме от доста близо. Вижте, сега ще ползвам и нормалната камера, която също може да снима от доста близо, между другото. И също така с нормалната камера, аз ще направя една такава снимка, както Ивака направи, на пейката. Сега ще пробваме първо с Huawei една портретна снимка, има си портретен режим, както виждате Huawei телефона и има и някои настройки между другото, като например Beauty, която още няма да използваме, имаме два пъти зум с портретния режим и също така имаме три пъти зум с портретния режим. Това е портретния режим на iPhone 13 Pro и е доста упростено като цяло, тук долу имаме настройка на светлината. Това е настройка на как се държи самата светлината върху обекта, който снимаме. Имаме, можем да снимаме с нормалната и с зум камерата. Тук горе в дясно можем да си настроим и блендата, като можем да стигнем от бленда 1.4. Нека направим снимка с бленда 1.4. Добре, сега ще тестваме селфи камерите и на двата телефона, като винаги преди да си им правите селфи, нали знаете, леко ги забърсвайте така, за да не са зацапани от уши от такива неща, като и двата телефона имат опция за нормално и широко селфи, като Huawei има три опции за широко и за много широко селфи,
така, нека направим едно обикновено с iPhone-а. Едно широко с iPhone-а. Нека пробваме сега и Huawei-а. Като снимаме едно нормално. Като снимаме едно малко по-широко. И като снимаме едно утра широко селфи. Прибрахме се сега в студиото и веднага ще видим какво сме получили като резултат, като снимки и като видеа. Ще кажем какво е нашето мнение, къде ни хареса повече iPhone-а, къде ни хареса повече Huawei-а. И предлагам да започваме с първите снимки, които направихме с теб пред Александър Невски, с нормалната камера и на двата телефона. Какво е главното нещо, което веднага е така забелязваш на тия две снимки? Първото, веднага както ги погледна, виждам, че iPhone-ската камера като че ли малко по-силни цветове, малко по-хубави цветове и черното е малко по-черно, малко по-контрастно. Самата снимка е малко по-контрастна. Като цветове не бих казал, че iPhone-а има много по-добри цветове, чисто цветове, много по-добър баланс има хайлайтите. Са доста по-буснати и като цяло дава много по-хубава структура на изображението това. Иначе от към детайли и двата телефона дават много добър детайл, и двата телефона дават много добро изображение. Да не забравяме, че при много тези изображения, които сега ще гледате, има неща, които буквално в Instagram, докато ги качвате, да ги буснете леко и единия телефон да получи резултата на другия. Защото аз мисля, че Huawei, сега ако тръгнем да го качваме това в Instagram като снимка, можем съвсем леко да буснем високите, съвсем малко контраст ще да добавим и горе-долу ще получим реално като изображението на iPhone. Няма да бъде много по-различно, но все пак като ги гледаме сурови, самият софтуер как преценява, че самото изображение изглежда най-добре според него. Дори на максимален зум при нормалната камера, като детайли, мисля, че двете камери дават горе-долу еднакви детайли. 50 мегапиксела main камера. Срещу 12 мегапиксела. Срещу 12 мегапиксела и няма разлика в детайлите, което аз не мога да си го обясня, наистина. Когато гледаме широкоъгълната... Пак iPhone-ското изображение изглежда все едно е пипнато. Изглежда по-балансирано, по-добре нагласено. Обаче по ъглите, като зумнем. Да, когато зумнем по ъглите, реално Huawei става малко мек. Износва се. Малко меко износено става изображението, когато нали си зумнал в ъглите. Когато е централно, нали, Александър Невски в средата, когато го гледаш, изглежда супер. Но когато зумнеш така в по-страни да ги видиш нещата, iPhone-ската снимка през от край до край изглежда супер остра. Да, супер остра снимка от край до край. Тази на Huawei обаче като че ли по ъглите така са малко леко размазани и леко не толкова добре фокусирани. Да. На мен и двете камери много ми харесват тук на утре широката снимка. Да. Имаме сега и зумнати снимки с зум камерата и на двата телефона, като тази на Huawei е по-зумната. Тя е с 3,5 хикс зум, а тази на iPhone е 3. 3 зум, да, повтаря се също като с широката камера. Широката и на Huawei е по-широка и зум е по-зум. Като цяло Huawei е малко по-гъвкав от гледна точка на камери, малко повече пространство ти дава. Широката камера идеята е да е широка. Дава ти малко повече в кадър, а зум камерата идеята е да е зум. Дава ти малко повече зум Huawei. Но и двете снимки изглеждат много добре. Така като ги гледаш, не зумнати, ако решиш да ги качиш някакъв интернет, аз бих казал, че тия снимки са направени даже с един телефон. Да, изглеждат много доста близо. Е, като цяло, нали, ние снимаме в облачно време някакъв доста сив, снежен ден. Ето сега, като приближим иконата тук, наистина вижда се много повече по-добре детайли. Да, има много повече детайли. Еми ето тук имаме една снимка, която мисля, че и двамата сме съгласни, че Huawei е абсолютният победител в тази снимка, защото в тази снимка пък iPhone-а си личи колко много изкуствен интелект играе роля. Да. Особено когато зумнем по-вдясната част и погледнем нали, колите, които са паркирани, веднага просто виждаме първо повече детайли в Huawei, по-добро осветление в Huawei, по-естествен контраст виждаме при Huawei. Преди малко нали, видяхме, че зум камерата на Huawei има повече детайл и тук си личи пак, че има повече детайл, нали, виждаме в фаровете на този Mercedes, мисля, че това е Mercedes. Начинът по който е обработена снимката от iPhone-а не ми харесва, особено черното. Може би, не е готино. Може би ако бяхме направили абсолютно същата снимка с нормалната главна камера и на iPhone и на Huawei, може би iPhone ще да е малко по-добър или щяха да се еднакви. Да, може би да, но тук е направено с зум камерата и
си личи просто колко повече детайли има в Huawei снимката. Тук имаме две портретни снимки. Тази снимка, на която си ти, съм я направил аз с Huawei. Да. Снимката, на която съм аз, си я направил ти с iPhone. Да, точно така. Като цяло тук веднага виждаме, че iPhone не си свършил добре работата с изрязването на снимката. Покрай шапката е, там се вижда. И тази снимка като цяло трябва да я дадем на Huawei. А аз това, което забелязах, на мен iPhone-а не ми харесва, че нали, около шапката не ме изрязва хубаво, mm-hmm. а пък по принцип ти даже си без шапка. Когато да, имаме коса, да. Косата е малко по-трудна за изрязване от софтуера, mm-hmm. всички го знаем. Обаче, като че ли самото изображение на iPhone-а изглежда малко по-естествено лицето ми, малко mm-hmm. по-естествено осветено е самото лице, цвета на кожата ми, докато при теб, както ти викаш на една от миналите снимки, ми малко сдъвкано да. Ти изглежда и самата брада на теб при хуавейската да, снимка. Да, иначе, ако ги аутзумнем, отново кам, от аутзумната снимки качваме ги в Facebook или Instagram, никой няма да забележи разлика, че сме ги снимали с два различни телефона. Имаме и също така, между другото, една допълнителна камера при Huawei, това е черно-бялата камера, която добавя детайли към другите снимки, когато нормално си ги снимате. Просто използвай като допълнителен сензор за допълнителна информация. И всъщност черно-белите снимки са доста интересни, които се получават с Huawei. Но напишете това в коментарите, вие дали бихте използвали черно-бяла камера за черно-бяла фотография. И така, тук вече имаме две селфита. Едно отправено с iPhone, който има 12 мегапикселова селфи камера. Другото Huawei, който има 13 мегапикселова селфи камера. Аз лично виждам по-хубава снимка от страна на iPhone. Мене iPhone-ската снимка ми харесва повече тук. Huawei, цветовете ми изглеждат малко по-изпържени, самата кожа ми изглежда неестествено, косата като че ли не ми изглежда естествено. Ти какво ще кажеш? Да, сигурно с Huawei-ската снимка изглежда по-обработена цялостно. Селфи камерата на Huawei вади една такава доста андроидска снимка. Да, лечи доста андроидска. Лечиш, че е снимано с андроид като да, цяло. Да, изглежда точно андроидско, перфектно описано, точно андроидско изглежда снимката. Обаче при Huawei имаме възможност за ултра широко селфи. При iPhone пак имаме възможност да направим малко по-широко селфи, но определено при Huawei имаме доста по-широко селфи. Като цяло при Huawei имаме три опции за нормално, за малко по-широко и за ултра широко селфи. Ултра широкото селфи мога да хвана е така трима човека без никакъв проблем. Да, ако си хванал телефона вертикално, съвсем спокойно може да трима човека се поберете, даже ако не е повече. Обаче, когато го завъртиш хоризонтално на Huawei, можете да си направите една много стабилна групова снимка. Да, вече може да хванете целия клас. Ами тук е въпрос на личен вкус. Искаш ли селфи камера, която да ти е може би по-удобна и да се виждат повече неща в нея, да не си отдалечаваш толкова много телефона от тебе, за да се виждат нещата, или пък искаш селфи камера, която да бъде с по-естествени цветове. Защото сега като отидем на селфи видеото, да, сега отиваме вече към видеото, можете да забележите, че и селфи видеото на Huawei е доста по-широко от това на iPhone. Да. Ето сега ще тестваме и микрофоните на двата телефона, като ги държа на едно и също разстояние. Както може да виждате, Huawei има доста по-широка камера. Наистина по-широка. Значи утре широката му задна не може да снима на 60 кадра, обаче селфито си може на 4-60 кадра. Така че ако някой иска да влогва, може би не е никакво лошо идея да използва селфи камерата на Huawei, защото доста неща се виждат. Като цяло аз бих казал, че и двата телефона правят доста добро селфи видео. Отново iPhone-а с по-естествените цветове, обаче когато на видео не се забелязва толкова много разликата в цветовете да, на кожата. Да, вече при видеото Huawei-ската селфи камера ми харесва доста повече, отколкото при снимки и определено изображението изглежда абсолютно използваемо, като за някакво влогче, например. Обаче наистина iPhone-ското, на мен лично iPhone-ското видео ми харесва повече. Тук имаме едно видео, снимано и с двата телефона с главните им камери. Карайте по-внимателно, особено когато сте в центъра. И от двете камери видеото изглежда много готино. Аз като цяло мислех, че iPhone-а ще бие точно на видео, обаче като гледаме даже ти преди малко си избра даже Huawei-ското видео. Ами аз избрах Huawei-ското видео малко по... Не знам, малко по-синематично ми изглежда като цяло. Но и двете са много добри, и двете от към детайли са супер добри, обаче това тук сега е статично видео, в което не се движи много камерата, просто сме застанени на място и снимаме. И в друго видео, в което показваме стабилизацията и на двата телефона, като цяло iPhone се справи много по-добре. Да. Защото самата стабилизация на Huawei е много странна, когато ходите. Самото изображение не е чак толкова детайлно, когато движиш камерата, защото много информация се губи от самата стабилизация при Huawei. Да. Докато при iPhone-а нищо не се губи. iPhone е с много добра стабилизация, iPhone е с много добър детайл.
Да, при iPhone всичко е перфектно. При Huawei има някакви артефакти. Просто ако искаш да извадиш едното клипче от тези два телефона и да го качиш в интернет, сигурно с това от iPhone ще се хареса повече, защото просто няма някакви такива трептения, няма някакви такива... телефона не се мъчи, не се опитва да направи видео при iPhone. Не се опитва, той просто го прави. Докато при Huawei си личи, че така малко се мъчи да стабилизира, малко се мъчи да направи някои неща, които просто iPhone ги прави по-добре и с ултра широката камера и с главната камера. Тук сега ще ви покажем и две клипчета снимани на забавен кадър на... На забавен каданс. Мисля, че абсолютно навсякъде в това сравнение осъзнаваме, че цветовете на iPhone просто са по-добри и самото изображение на Huawei е едно такова по-лилаво. Абе, защо е такова лилаво? Аз не мога да кажа по-добри, а мога да кажа по-естествени. Хубавото на Huawei е, че освен 240 кадра в секунда, може да снимате и на 960 кадра в секунда. Обаче не са истински 960 кадра в секунда това според мен. Вие можете да напишете в коментарите какво мислите за това видео на 960 кадра в секунда. Последното нещо, което ние решихме да направим е снимки на тъмно и видео на тъмно и с двата телефона. И ето тук Huawei. Вау, много ме изненада мене като цяло. На Huawei му беше нужна една секунда, за да извади това изображение. На iPhone му бяха нужни 3, за да извади това. Да, като цяло, само за една секунда Huawei изкара по-светлото изображение, с повечето детайли. Бях доста изненадан. Аз си мислех, че iPhone има много добър нощен режим. Много добър нощен, той има. Да. Има много добър нощен режим, но като цяло Huawei, при Huawei нямаше настройка да си добавя допълнително секунди, както на iPhone при нощния режим. Там трябва да влезнеш в Pro мода, да си настроиш shutter speed и да си направиш снимката. Което отново не е точно в нашия тест, ние искаме всичко да е автоматично. И когато цъкнахме, нали, нощния режим и на двата телефона автоматично, просто iPhone-а се нуждаваше малко повече секунди да ги изчисли нещата и пак не се справи. Сигурен съм, че на iPhone-а му дадем още 3 секунди бонус, ще изкара по-детално изображение, но отново това не е целта ни на видеото и можете да видите сега колко тъмно беше, докато правихме тия снимки. Супер тъмно беше. Да, буквално тия снимки са правени с почти никаква светлина в стаята. Е така, в смисъл, просто око вижда едни две черни фигури пред себе си. За видеотеста добавихме малко допълнителна светлина, понеже абсолютно нищо не се виждаше на телефона. Много малко допълнителна светлина, пак беше много тъмно в студиото. И тук вече виждаме една победа от iPhone-а при видеото на тъмно. Значи, обаче при снимките... това пак е софтуерно. Пак изглежда софтуерно. Софтуерно си е абсолютно, но ако трябва едно от двете видеа да избираш и да го използваш в влог или да го качиш в интернет, абсолютно, на iPhone-а видеото просто няма толкова много снежинки, няма толкова много нойз. И даже бих казал, че не само не изглежда зле, ами изглежда добре, изглежда използваемо, доколкото при Huawei видеото изглежда много гадно. Изглежда почти неизползваемо. iPhone, когато става въпрос за видео на тъмно, е по-добър. Когато става въпрос за снимки на тъмно, Huawei е по-добър. Еми, какво е заключението от това видео? Заключение, какво заключение може да изкараме, че може би тук става въпрос вече на личен вкус, защото и двата телефона снимат брутално, снимат много добре. iPhone си спечели в някои неща, Huawei също, ето тук примерно снимката на тъмно е много по-добра, отколкото при iPhone. Zoom камерата също камерата е много добра, много по-добра от на Huawei. Снимал си само една снимка с iPhone и нямаш сравнение Huawei и си казваш ми, това е добра снимка. Също и с Huawei, когато направиш някое видео с Huawei и нямаш iPhone да го сравняваш, си казваш ми, да, видеото с Huawei е добро. Въпросът е, че когато ги поставим тези два телефона и ги сравним, тогава наистина се вижда кой е по-добър в кое. Малко или много някои хора могат така да са пристрастни, си кажат, е, са Huawei е по-добър, iPhone е по-добър, но в крайна сметка стигнахме до извода, че iPhone е по-добър в някои неща, Huawei е по-добър в други неща, както каза ти, нали, зум камерата при Huawei, при тъмното имаме по-добри снимки, при iPhone пък цялостно и при видео и при снимки имаме много добри цветове. Да. Значи, ако трябва да избирам аз едно устройство за влогване, бих избрал iPhone. Бих избрал iPhone, защото дори на тъмно ще мога да снимам влог, на светло ще мога да снимам влог, ще имам по-добра стабилизация, няма да е нужно да стоя на едно място, за да нямаме някакви такива артефакти по екрана. Аз лично бих избрал iPhone, ако ще снимам видео и ако снимам снимки, бих казал, че двата телефона са горе-долу еднакви. Може би бих избрал Huawei, защото пък на тъмно Huawei ще прави по-добри снимки. Overall и според мен iPhone снима по-добре, заради по-добре стабилизираното видео, заради всичко останало.
Според мен селфи камерата също е много важна за някои хора и според мен селфито на iPhone е по-добро от на Huawei. Все пак оставаме финалната дума на вас, вие да напишете долу в коментарите кое от двете устройства е по-добро. Според вас напишете, ще бъде доста интересно да чуем и вашето мнение по въпроса. Бихте ли избрали Huawei P50 Pro или бихте избрали iPhone 13 Pro? И да, като става въпрос за камера, но пък може да напишете и други неща, като става въпрос за операционна система, дизайн, дисплей, има страшно много други неща, които правят един телефон, не е само камерата, така че вашето мнение ще бъде доста важно долу в коментарите. И надяваме се да ви е харесало видеото, ако ви е харесало дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, последите ни в TikTok, в Instagram, в Facebook. Напишете отдолу в коментарите кои два телефона други искате да сравняваме, ако искате, защото сега и Samsung пускат нещо много интересно. Така че ще можем евентуално да сравним и Samsung с iPhone 13 Pro, но вие ще напишете отдолу в коментарите. Друго какво в Дискорда, не забравяйте да влезнете, защото там скоро с Ивак ще реагираме на вашите гейминг сетъпи. Имаме специално място, където си поствате вашите сетъпи, компютри, монитори, периферия. Постите си ги там, за да можем да съберем достатъчно материал за следващото видео. И това е всичко от нас. Чао и до следващия път. Ще оставим линк долу в описанието за двата телефона.